Здравейте, YouTube! Аз съм Алидас 9001 и както виждате съм направил някакви промени тук. Построих дома от дърво, сложих малко глоустоун, малко кварц, редстоун блокове и такова. И допреди малко търсих много ресурси и намерих 2 стака такова айрон, ето, и малко и 29 диаманта. И сега ще ви покажа как се правят някакви неща. Ето така се прави, ето вижте, Stone Bricks. Така, трябва ви 4 обсидиан, трябва ви 1 диамант, 2 книги. И ето, вижте, така се прави. Само видя как беше. Да, е така. Така се прави Enchanting Table. О, да, извиняйте. 2 диаманта и 1 книга трябваше. Така и така. И ето ви Enchanting Table. И ви трябват букшелфове, т.е. трафтове с книги. За да я направите на 30 лева да ви енчантва. Но на мен сега няма ми трябва за енчантва на 30 лева. И само ще така. Вижте, гадното е, че съм махнал и картофите в него. Ето така. И... айде така, тук долу. Айде, първо така ще сложи. Това къде сложи. Ето, може книги да енчантвате. Аз ще си енчантна този меч. Той е брадва. Той е кирка. И така е. Ето така. Я също не. Чрез да го... ето. Ето енчантвам ги всичките и вече нямам лева. Така се прави Enchanting Table. Това беше за мен в тази серия. Надявам се да съм помогнал. Как да си направите Enchanting Table, нали? Чао!